Здравейте! Днес ще ви покажем заден амортисьор от Mercedes S-Class W222 на въздушно окачване. Вече по-старяват тези машини. 2013 излязоха първите бройки и разбира се, лека по лека започват да се разтропват. Типично за S-класа въздушните му качвания са дело на Bilstein, въздушните възглавници на виброакустик. Амортисьорите са със система на втвърдяване и омекотяване Bilstein DampTronic Sky. Това е така наречената в кавички нова система. Докъм 2013-та при 166-та, мисля, че 2016-та се използва старата система Bilstein ADS, при която соленоидните клапани, които втвърдяват и омекотяват, са на положение отворено-затворено. Тоест, отваря единия и имаш определена така, диаграма на работа, работна характеристика на амортисьора. Отваря другия, затваря и имаме 4 различни положения, характеристики на твърдост. 2 отворени, 1 отворен, нали, горен отворен, долен отворен, 2 затворени. 4 диаграми. Тук нещата вече са еволюирали и са малко по-добре. А именно при DampTronic Sky системата соленоидите работят безстепенно. Тоест много финно може да се втвърдява и омекотява работата при баунт и ребаунт, при сгъване и разгъване. Иначе амортисьора е монотюб, еднотръбен, типично за адаптивните амортисьори на Bilstein, с обичайните проблеми. Изтичане на масло, разбиване във водача и разбира се смесване на гъста с маслото. S-класата 222 купе, особено когато е лонг изпълнение, е доста тежичка. При изпуснали или зле работещи задни амортисьори, започва много да занася задницата, дупето. Буквално карате и като минете през неравност, без да се чуват тракане или тупане, минавайки през неравност, предницата минава добре, задницата прави лев-десен, лев-десен и тогава се успокоява. Доста дразнещо. Друго място, където може да се получи проблем заради голямата маса на автомобила, е този унибал тук, този като тампон. Това нещо, разбира се, също може да се смени. Когато бяха по-нови тези машини, идваха при нас, изпращаха ни амортисьори с оплакване за тропане, пък амортисьорите бяха здрави. Какво се случва? В спортен режим този амортисьор е доста твърд. Мисля, че правеше 500 до 600 кг резистанс на стенда. Същевременно стеблото на амортисьора се хваща към възглавницата. Това е възглавницата, която се нахлузва върху амортисьора. И стеблото се завинтва с гайка към ето този тампон. Когато обаче автомобил е твърд, тежък, а амортисьор е твърд, се получава много голямо натоварване на този тампон. И в немалко случаи, заради заминал тампон, се получава доста тракане, тропане, пък привидно амортисьор и всичко станало са здрави. И тук държа малко да отбележа за сега нещо. Много често, като сменяват тампона на много места, слагат тампон от W166. Той е почти същия. Защото повечето фирми, да не кажа всички, не могат да намерят оригинален тампон от 222. За разлика от нас. Разликата с 166-та е много малка, но много съществена. Тампоните са почти еднакви. Но гумата, количеството каучук от тази метална втулка нагоре, при 166-та е с няколко милиметра по-къса, по-малка. Ето то се вижда буквално и на видеото. Този е оригиналния от 222, даже някъде не знам дали ще фокусира. Имаме си и оригиналните номера за търсене. Ех, то е фокус. Така ето го. По номер.
Той също е оригинална 166-ца. Къде му е номера? Не го виждам номера. Имаше някъде. Хайде пък да не... Ето го. Само че с фокуса няма да се разбереме. Така, та идеята е следната. Ако сложиме, понеже много често са ни идвали уж ремонтирани възглавници с менен тампон, като ни дойдат с уж здрав нов тампон от 166-ца, който е сложен в такава възглавница, и той наистина е здрав, но колата отново тропа, причината е в самата част. Да. Еми, това са общо взето причините, проблемите за тропането при 222-ката отзад. Сега ще го качим на стенда, за да ви покажем как работи или как не работи амортисьора. Един тест на динамометричния стенд преди ремонта. Този е левия, преди малко и показах десния, и двата са ни изпратени. Разбира се, двата са доста зле, защото са работили едно и също време на един и същи автомобил. Виждаме обилно масло, нормално. Разбиват се горе в алуминиевия водач, после ще ви го покажа. И съответно графиката си е зле. Доста си чува как чука. Толкова удря на стенда, не ми се мисли как ще се чува това нещо на колата. Иначе, доста в изпуснало състояние, доста добро съпротивление прави, 430 кг, но графиката е изключително несиметрична. Тоест, когато трябва, няма съпротивление, когато не трябва, има, работи малко не както трябва. Отваряме го, ще му покажем карантиите и след ремонта обратно на стенда. Динамометричен тест след ремонта. За съжаление, колегите малко избързах и забравих да ви покажа вътре отворен какво представлява, но той си нормален монотюб на Bilstein с ADS, в случая DampTronic Sky. След малко ще покажа все пак главните му виновници за тропането и за повредите. Графиката е безупречна, както трябва, след ремонт. Така, сега, както преди ви казахме, това е DampTronic Sky системата и ще ви покажем как работи омекотяването. В момента сме пуснали да е мек амортисьора. Сега е доста твърд. Сега е мек. По подобен начин работят и старите ADS амортисьорите, които обаче системата за твърдяване работи само на включено и изключено. Т.е. има няколко режима на работа. Докато DampTronic Sky системата е много по-умна и де-факто може да се регулира нежно, финно, безстепенно, както в момента ще ви покажем. Ето. Тоест не е само включено и изключено, а можем да си играем. Да го направим по-твърд, по-малко по-мек, още малко по-мек, още малко по-мек, много по-мек, много по-твърд. И стига сме си играли. Идеята е, че настройката на твърдостта на амортисьора в баунт и ребаунт, при сгъване и разгъване, тук се става безстепенно, т.е. много по-финно, което е супер и допринася много за комфорта на автомобила при различните режими и условия на каране. Набързо само да покажем едни от главните виновници. В случая амортисьора беше с проблем в водача. Това е водача. Ето тук един от ТМЛ. Виждате амортисьор, това е стеблото и водача, през който минава стеблото. В съответния водач е и масления семеринг
не знам дали се вижда, както и втулката, или не знам как да го наречем, бушинг, втулката, през която минава стеблото и уплътнява. Сега, от Bilstein умишлено се направи следното нещо. Водачът е алуминиев, чист алуминий, който е пресован и се разбива много лесно. Много мек алуминий. Освен това, масления семеринг е така наречения сух тип и не е самосмазващ се. Проектиране е лесно да и бързо да замине. Също така, водачът е пресован в амортисьора, т.е. той е защипан с алумарината, пресован и няма смяна. Веднъж направен, ако замина, ако се разбие, трябва да смените целият амортисьор. След нашата намеса се слага друг оптимизиран тип водач, който позволява амортисьора да бъде разглобяем. А именно, ето това нещо, то от няколко части. Капачка, секунда вътре ще видите сега и масления семеринг, ето го и масления семеринг. Гумичката, който е двукомпонентен и съответно самата метална част, която не е алуминиева. Какво му е предимството? Спрямо оригиналния. Направено така сплав, че няма да се разбие. Но дори тази сплав да е много дълговечна и много здрава, може да замине масления семеринг. Хубаво, а масления семеринг не е защипан, той е разглобяем и може да бъде сменен в бъдеще само масления семеринг, който разбира се струва стотинки. Тоест, за разлика от оригиналния, който се разбива или дори да не е разбит, може да замине само масления семеринг при здрав алуминиев оригинален водач. Ако замине семеринга, пак всичко е захвърляне. Тук всичко е модулно. Масления семеринг може да бъде сменен. Самия водач е така направен, че да не се разбива и съответно и амортисьора може да бъде отварен. Паралелно с това нещо, един от главните виновници за смесване на гъста и маслото при еднотръбни монотюб амортисьори е износване на уплътнението, гуменото уплътнение на сепаратора. Това нещо дели гъста и маслото вътре в амортисьора посредством опръстен. Опръстен, който е нахлузен върху този сепаратор и уплътнява в стените на амортисьора. Умишлено или не, но според нас умишлено, е монтиран опръстен от такава сплав, че с времето да става много твърд, т.е. той не е температуроустойчив и като минат няколко години, зима с много ниски температури, след това голяма жега, този опръстен става твърд и почва да се чупи като пластмаса. При нас използват само единствено силиконови. Знаете, ако влезете в Google или където идея и да видите различните характеристики на каучковите съединения, ще видите, че силиконовите опръстени превъзхождат по всички параметри NBR опръстените, особено температура устойчиво. Даже колегата сега ще дойде и ще ви покаже оригиналния опръстен, как се чупи като пластмаса. Ето. А това нещо всъщност трябва да е много гъвкаво и да е толкова гъвкаво и меко, че да уплътнява, да разделя гъста и маслото при 30 атмосфери. И да не забравяме, става въпрос за монотип амортисьори, които са под много, много сериозно налягане вътре. При някои са до 30 атмосфери. Въпреки че след нашата намеса тези амортисьори стават разглобяеми, моля ви, не ги отваряйте преди да бъдат обезопасени. Живото опасно е. Ако някому е интересно какво има вътре в амортисьора и как сме го направили, нека звънне, ще му кажем как да обезопаси амортисьора, но в никакъв случай не ги отваряйте, защото е живото опасно. Въобще не е шега. Това от нас. Бъдете здрави, щастливи и много здраве!